беше Радостин Мирков. И той публикува една книга, която като я прочете ще идва да плаче с кървави сълзи, Кървавата бразда на Добруджа, където е поставен и така наречения мартиролог списък на мъченици, списък на част от репресираните, взети от архиви. Българската страна никога не е получила пълен списък на откараните, а голяма част от тях нямат вече живи наследници, които да свидетелстват. След няколко минути ще чуем и самия Радостин Мирков, автор на тази, според мен, епохална книга Кървавата бразда на Добруджа. Тези списъци са направени по имената на села от Южна и Северна Добруджа и те послужиха като опътване за наследниците на репресираните, които от своя страна станаха инициатори за поставяне на паметни плочи и мемориали с имената на откараните. И тази книга на Радостин Мирков е първата книга след политическите промени в България, излязла през 2000-та година, която разкрива една жестока историческа истина. И в нея автора използва спомени на своя дядо и на други завърнали се от така наречените откарани. И този исторически факт е признат от държавата в лицето на президента Георги Първанов, който през август 2006 година откри паметна плоча в Каварна. Още много мога да разказвам за това, но част от тези истини ще ги разкажем след малко с Радостин Мирков, след това и с Гено Генов, който е председател на Сдружението Неувършания Харман. Защо се казва Неувършания Харман, ще разберем след интервюто с Мирков. Аз обичам да чета, въпреки че понякога чета и в компютъра, но напоследък чета и много интересни книги. И отдавна не са се насълзявали така очите ми, както когато отворих книгата на Радостин Мирков Кървавата бразда на Добруджа. Всичко там така запушва гърдите, че като почетеш 2-3 страници, трябва да излезеш на балкона да подишеш малко. Или най-добре, ако се разходиш в полето. Но ако си добруджанец, там все още спомена за всичко това, което Радостин Мирков е разказал в своята книга Кървавата бразда на Добруджа, напомня за онези жестоки години от 1916-1918 година, когато цели села са затрити, хиляди хора са избити и не се знае къде е гроба им, а около 40 хиляди завинаги поемат към концентрационните лагери в Молдова. Здравейте, Радостине! Добър ден! Чуда се, Радостине, какви нерви имахте, за да напишете тази жестока книга? Първо ще започна така. Искам да благодаря на определени хора и после ще продължим по тематиката. Първо ще благодаря в памет на моя дядо Радослав Мирков от село Гурково, Балчишко, който е един от тия, които ми разказа и е бил пленник в този лагер. И по негови спомени и вече с други действия от моя страна успях да напиша книгата в 2000-та година, както вие казахте. Искам да благодаря на предаването Истории за историята с водещ господин Буковало. Добре се, Радостине, няма смисъл. Това е един голям жест, който се прави за Добруджа и въпреки, че и други са го споменавали, такова обширно и хубаво предаване не е правено до сега и благодаря от сърце памет на тия 40 хиляди мъченици, защото те вече не са и живи и те, които са били живи, не са. Да благодаря на Гено Генов, който направи най-големия мемориал. Той ще разкаже човека. Ще го включим след малко и него. Да, в Добруджа. Атанаска Минчева направи мемориал в Старо село Тутраканско. Да благодаря на Стефан и професор Стефан и Павлета Базелкови от Шумен, които спонсорираха много от тия действия, деяния. Също на Хашим Дженли, приятел от Турция, който на собствена сметка безвъзмездно преведе книгата на турски.
също така я финансира и в момента я разпространява. Същото направи и Иванка Унгуряно от Румъния, която е преведена на румънски и я разпространява. Също книгата е преведена и на английски. Сега за историята интереса на вашия приятел Джинли ще чуем след 17 часа. Колежката ми Миглена Стефанова направи интервю с него. Не знам дали е тъжно, предполагам, че е, защото той също има родственици, които са пострадали от този геноцид над жителите на Добруджа. Кога за първи път, Радостине, чухте за отвличането на българите в концлагери в Румъния и Молдова? Ами аз съм роден 1961 година, когато съм бил 6-7 клас. Дядо ми постоянно разказваше тия спомени. Много хора го приемаха несериозно, много хора го приемаха тъжно, но явно в мене, като дете тогава, той ми е продиктувал имената на тия хора, които помня от Гурково, за да се запази тази памет и да остане в историята. Защото някои казват, ама сега да не се развалим с романтите. Хора, това е преди 109 години. Това е история за историята. Историята трябва да се помни и да се пази. И не само това, след това вече по архиви и така нататък успях да събера и от други, които така са били откарани хора, спомени и направихме тази книга. Тогава ми казаха, че ако директно ще говоря, вие сте прекрасно предаване, ако това бях го написал през друго време, не аз в концлагер, ами направо щяха да ме унищожат. Аз мислех да ви попитам точно за това. Радостине, дали в Добруджа тези села, които са били изпепелени, сега ще ги кажа, в руини са превърнати Бабук, Касъмкьой, Арман-Куйсо, Карадурмуш, нали, казвам старите имена, Баладжа, Настрадин Калипетрово, Айдемир, Сребърна, Сарагел, Старо село, Сяново, село Кардам, село Ябълково, село Стожер, село Божурово, село Брадвари, село Смилец, Сокол, Пожарево, село Търновци, Старо село, всичките тези села. Дали все още там хората говорят за тези румънски жестокости? Освен в Старо село, там знам, че хората помнят. Да, ами аз ще ви кажа, че вече над 30 паметни знака, плочи и паметници има изградени и продължават потомците да ми се обаждат, нали, да питат за списъци, защото трябва да уточним едно нещо, че тия списъци, които успяхме да намерим, са за около 12 000 човека. Всичко друго е унищожено или скрито и в архивите на Румъния, където е невъзможно да се вземат. И те искат, и се казва така, по спомени на тия хора и на техните предци, да се направят паметни знаци, защото тия хора нямат нито гроб, нито помен, нито нищо. Стойте така, Радостине, ще продължим разговора с вас. Нека да чуем първо рекламите, а след това ще продължим да газим по неувършания Харман на Добруджа. Продължаваме с Радостин Мирков Балчиклията да разгръщаме книгата му "Кръвната бразда на Добруджа" за безумните репресии, които се извършват над населението на Добруджа по време на 1916 до 18 година. Все още сте на телефона, Радостина, нали? Разбира се. Сега ще прочита нещо от сведения на хора, които са виждали тези репресии. Българските офицери са потресени при навлизането си в опожарените безлюдени села. На селските мегдани намират камари трупове на местни жители, а обезумели жени се щурат с гладни деца на ръце. Доста често румънските войници са разбивали черепите на нещастните жертви с приклади на пушки и гледката е толкова потресаваща, че немският военен лекар доктор Кале ще каже: "Аз съм възрастен човек, лекар. Участвал съм в много колониални експедиции в африканските колонии. Обаче това, което видях с очите си да са извършили румънците, не са го вършили нито хотентотите, нито най-дивото и кръвожадно племе херорозите." Неподчинението на българите, казват свидетели, да напуснат домовете си е наказвано жестоко. В село Бабук 80-годишната баба Злата Драганова се е грижила за своето умиращо внуче и отказала да тръгне с румънците. Тогава румънците са започнали да
бият бабата с прикладите на пушките и са накарали детето да ходи. В село Каралес, Добричко, мъжете и жените са изведени от селото, разделени са и войниците са се упражнявали да стрелят по тях. В село Баладжа румънците застрелват 20 души, между които майка с бебе. И тя намира смъртта си, докато кърми своето дете. В село Настрадин на площада са разстреляни 34 души. Пред очите на възрастните им родители са убити 5 братя. Имената им: Владун, Васил, Ради, Георги, Иван, Христови. Жестоко е, Радо. Аз просто не мога да го чета без да се развълнувам до сълзи. Интересно ми е, когато сте представили тази книга, да речем, в някои от училищата, младите българи днес, а не само българи и турци, да речем, и татари, могат ли да осъзнаят колко жестоко е било всичко това в онези години преди 100 и няколко години? Осъзнават ли всъщност какво е извършило на българска земя? Аз ще ви кажа, значи много се радвам, че млади хора се интересуват от тия неща. Само преди седмица едно момиченце, което е 11 клас, Валя се казва, от Гурково, дойде при мене, за да разговаряме. Тя на реферат и ще участва на националния конкурс в град Кърджали по тази тема. Искам, каза, да участвам по тема, която е свързана с нашия край. За другите неща и за другото от историята се е говорило много, но това не се знае. Така че аз имам надеждата, че тия млади хора ще поемат нещата. Другото, което е, турците, примерно, ходжата в Балчик, Ехлин се казва, много добро момче, събра много хора в джемията и ме извика да говорим по тия теми, за да говорим това. Те също правят молитви и така нататък. Също и християните, отец Стратия в Балчик, който също прави това. Ние имаме идеята и писахме до Светия Синод. Тия хора, това са мъченици. Те не са умрели, както вие казахте, за военни дела и така нататък, са мирни граждани. Да има една дата в календара мъчениците на Добруджа. До сега нямаме отговор от Светия Синод и ще очакваме. Другото, което е, това е един жив геноцид и е редно правителството и е редно румънското правителство да се извини на българското. Поне едно извинение да има. То, че репарации и други неща няма как да се търсят, но това са исторически факт повече от 109 години, където мисля, че трябва да се направи това нещо. Мислите ли, Радостине, че някои от българските политици, като се изключи, нали, групата на Възраждане, ще има смелостта да заяви едно такова желание пред румънското правителство да бъде признат румънския геноцид на добруджанското население? Според мен трябва да се направи. Ние вече имаме такава организация. Той ще говори господин инженер Гено Генов, който е председател на това сдружение Неовършения Харман, да се направи едно предложение официално до Народното събрание и тогава можем да отговорим какво е мнението и как са решили нашите управници, да видим дали имат смелостта да го поискат това нещо. Защото за едно извинение мисля, че не е чак толкова некоректно и не е добро да се направи за тия хиляди, поне в памет на тия хиляди жертви и потомците да бъдат така с едно успокоение, че са признати тия хора за наистина мъченици на България. Написахте ли писмо до Варненско-Преславския митрополит дядо Йоан? Ами да ви кажа, малко ми е така неудобно да го кажа, когато Бог да го прости, Варненския митрополит Кирил обяви 24 май да се чества във всички църкви, на цяла Добруджа. Когато аз отидах лично при новия митрополит господин Йоан, дядо Йоан, той каза, че това не го интересува, не е верно и така нататък. Директно го казвам, защото аз съм открит човек, честен човек, аз съм го изживял това нещо и болката е голяма, защото аз смятах, че чрез него можем по същия начин да продължим да искаме това да бъде вписано в
календара, в религиозния календар, църковния календар на България. Ами, господин Мирков, ето аз ще си позволя да ви дам един съвет. До Ростовския митрополит, както и Русенския митрополит, са от младите български владици. И аз мисля, че те биха ви подали ръка. Все още не са с такова голямо влияние, но те са от младите реформатори в Светия Синод на Българската православна църква. И както преди време бяха признати някои от мъчениците от Баташкото клане, от Априлското въстание, така сега Българската православна църква би могла да обяви за новомъченици и всички тези загинали в концентрационните лагери в Молдова, Царство и небесно, защото няма кой да чете сега молитви над техните безименни гробове. Абсолютно сте прав и аз с много голямо уважение и с голяма надежда към новия патриарх Даниил. Той е млад човек, с много мислене, с много това и мислим също от Сдружението да се направи такова предложение. Това ще бъде последното, което можем да направим за тия хора, които никога няма кой да ги помене и кой да ги спомене, защото те са някъде заровени и загинали в Румъния и нямат гроб и помен, нямат нищо, освен едно име, което ще остане за поколенията, да се знае, че е имало такава жестокост и не за друго, а за да не се повтаря никога повече. За това сте прав. Нека да не остане за сега утехата, че ако ние сме забравили имената на много от тях и не ги споменаваме, то пред престола Господен те не са ничии. Те са на Бог и техните имена са вписани където трябва. Мога ли още нещо да ви кажа? Аз лично и нашето семейство подарихме една картина от художника господин Костадин Котрянов от София, която е не картина, а икона, която е в размер 2 метра и 20 на 1,70 на Балчишкия храм на Свети Георги Победоносец, така се казва. И така в моята памет или това сме го направили, именно го направихме за тия хиляди мъченици, които нямат да имат. Но поне една икона успях да подаря в такъв голям размер да остане и тя е на видно място в църквата, поставена в Балчик. Дано да срещате и добролюбие от страна на общината в Балчик да ви помагат за вашата дейност. Още нещо ще да ви кажа, да не забравя, значи, което е важно. Аз съм написал 18 книги, като 10-кратно е издавана книгата Кървавата бразда на Добруджа. Това са над 30 хиляди бройки, които са подарени. Аз книга не съм продал през живота си. Всичко е подарено, защото пък особено за Кървавата бразда на Добруджа да печеля от нещо, което е такава мъка и такава трагедия, извинявайте, не ми дава Господ и душа право на това. Както ви казахте в цялото си експозе. Де да бяха повечето от хората пишещи като вас. Целувам ви ръка. Радостен Мирков. Целувам ръка и благодаря на прекрасното предаване, което мисля, че този запис или който го имате, нека да се пусне, ако има възможност в Националното радио, нека цяла България да знае какво е Добруджа, какво е изстрадала и да се знае това нещо. Мисля, че много хора и съратници, а и които са наследници на тия хора, ще останат така с едно благородно чувство, а и България ще почете края на краищата тия мъченици на Добруджа. Ами не зависи от мен за националния ефир, но аз ще говоря с колеги от Националното радио, с които бихте могли да повторите всичко това, за което говорихме, защото трябва наистина да го помним. Войната е на 2 крачки от нас. Не дай Боже да се повторят отново тези събития от август 1916 година, когато първите вълни, първите групи от насила арестувани мирни граждани на Добруджа заминават към концентрационните лагери в Молдова, за да не се върнат никога. За всичко това Радостен Мирков разказва своята книга Кървавата бразда на Добруджа. Един вълнуващ спомен за всичките тези невинно погинали българи, турци и татари в